Той те е бил или сте се били заедно? Сидор вече беше тръгнал да пропада. Пиеше много алкохол, защото ми откраха телефон. Това беше побой с грабеж. И той иронично казва: "Ей, Пело, как ти е главата? Ха-ха-ха." Добре, а защо те е набил? Защото аз изпомням, беше в шоуто на Слави. На и там, Кросалф. беше казал... Да, в телевизията. На 7. Да, окей, да. И там беше казал, че Волен Сидоров те бил бил. Така, ние приключихме работа с него декември 2020 година, когато вече нямаше, беше ми изтекал и ученическия договор, тогава беше приключила и COVID пандемията, трябваше да се върна на училище. Аха. И аз просто спрях да хода в офиса. Нямаше как да става това нещо, но въпреки всичко, защото трябва да ходя на училище. Да. Но въпреки всичко продължих да правя едно друго предаване, тогава по музикалната Box TV. Не знам дали я знаете тази телевизия, още я има. Фащах си оператори, млади хора като вас, с телефони или с каквото имаше там някакви доброволци, които също трябваше да им плащам пари по някакъв начин, но тогава нямах. И правих едно съботно предаване за младите, се казваше. То пак беше телевизионен формат, вече всичко това, което бях научил в Атака в Алфа, го пренесох в музикалната Box TV, но без политика. Тогава бях решил повече да няма такива пропаганди неща, както вие ги правите в момента. Търсих гости, млади хора. Както вие ги правите в момента, да бъдат леки теми, да бъдат свързани с млади хора. Така оказано, нали но ние правим... Не, това, което вие правите в момента, аз го пренесох в Box TV. Млади хора, които са останали в България, искат да се развиват. С голяма част от тях се бях запознал на протестите в триъгълника на властта. Разказвах ги техните истории, с какво се занимават, какво искат да правят студенти, всякакви. Показахме пак добрия пример, както и анкетите по улицата, които бяха много забавни по Витошка, на различна тематика. Това правех година, докато станах на 17 и започнах работа в телевизия СКАТ. Ти ме питаш защо със Сидоров се бихме на Витошка. Тогава... Мисля, той те е бил или сте се били заедно? Имало някакво сдърпване, така ли? Имаше сдърпване, да. Разказвал съм я тази история, но истината е, между другото, това не съм го казвал, че Сидор вече беше тръгнал да пропада. Доста жестоко, пиеше много алкохол, беше непрекъснато неадекватен. Аз си говорех и продължих да си говоря с бившите ми колеги от Атака и те казаха, че просто вече не е в кондиция и че където и да ме види, може да го видя в това състояние, което ми беше леко разочароващо, защото този човек съм се учил. Тогава не се бяхме виждали доста дълго време. Той беше разбрал, че започвам работа в телевизия СКАТ и това го беше приел като някаква провокация, че едва ли не аз съм бил в Атака, за да шпионирам дейността на Атака. Пък съм отишъл в телевизия СКАТ при неговия враг Валери Симеонов. Предал си го едва ли не? Едва ли не съм го предал. Да, това беше основната тема на нашия разговор, преди да се сдърпаме на Витошка. Заради това стана тогава това нещо. Но в момента, между другото, ми се извини няколко години по-късно, миналата или по-миналата година, когато бяхме прекъсани пак да си говорим, случайно се срещахме, извини ми се. Тогава аз даже имаше период, в който му помагах, защото дръпнаха шалтера на телевизия Алфа, тя фалира. Канала на Сидоров, който в момента, ако някой го открие или вашите зрители въобще се интересуват от политика, аз съм го правил, за да може човека все пак, какъвто и да продължава да прави това, което иска. То от тази телевизия реално ти се значи втория такъв по-известен човек, който е тръгнал там, защото... Много между другото и много хора... Станислав Цанов също там Станислав Цанов, много журналисти в момента, които наблюдавате в YouTube, всъщност са тръгнали от телевизия Алфа. Станислав Цанов, Караколев и разследващ журналист, Ивелин Николов също е от Алфа, Нелия Дулева, която виждате в Народното събрание, прави една рубрика в Свободно слово ли. Не съм сигурен къде работи в момента, но много талант имаше. Имаше много журналистически талант в телевизия Алфа, около Сидоров. Това не може да му се отрече. Голяма част от парламентарните репортери в Народното събрание са минали оттам. Само, че на нас ти си неинтересен. Как така ти чепнаха веждата? Тоест, челото, извинявам се.
какво стана? Защото ти качва сторите, смисъл постове, много хора ти са, нали, подиграваха, казваха, че е трябвало някой да набие. Да, което имаше страшно много хейт. Това е отвратително, защото се показва също психопатското поведение на тези хора. Пожелавам никога да не им се случва нещо подобно на тях, но какво стана? Отивам да отразя кампанията на партия Величие, закриващата им среща в зала 3 на НДК, като журналист на телевизия СКАТ. Както отразихме в новинарската емисия закриването на кампанията на Продължаваме промяната Демократична България, на ГЕРБ, на всичките, които по някакъв начин са парламентарно представени, и това нещо трябва да достигне до хората, за да бъдем обективни, така трябваше да го направим и с Величие. Влизам сам. Между другото, не бях с оператор, просто с телефон. Не исках въобще и да си разговарям с тях, заради това отидох малко по-късно на края на среща, за да бъде общо по-празно. Исках да направя 2 кадъра и да си тръгна, но вътре имаше вече още някакви хора, около 50-60 човека на брой, и още като влизам вътре, то се вижда по кадрите, които изтекоха, защото ми откараха телефона, това беше побой с грабеж, то влизам вътре и Михаил Динев, който е кандидат за народен представител от Величие от Бургас, казва на силен глас: имаме посетител, Пело Кръстев е тук. Все едно, какво толкова добре, хубаво, скарани сме, имаме някаква разправима. Това означава ли, че трябва да се надъхва тълпата по този начин, и то от кандидат за народен представител, който хората там ще го послушат. Веднага към мен се втурнаха много други, започнаха да ме влачат, скъсаха ми якето, удари по цялото тяло. В един момент ме изхвърлиха навънка. 2 близнаци, които сега ги установиха, кои са от Симитли. Това са синове на също кандидат за народен представител Ангелина Попова, която беше в листа в Благоевград. Отвън пред зала 3 на НДК. Множество удари, сцепиха ми челото, 7 шева имам по главата. Веднага, понеже видяха, че как е станало това нещо? Си паднал ли? Не, да ти кажа честно, не си спомням цялата ситуация, защото изпаднах и в безсъзнание, но се вижда, че ме влачат по стълбите, нанасят ми няколко удара по лицето. Спомням си също, че когато държа така телефона, някак си този човек, който ме удари, се опита да ми го издърпа от ръката, и в този момент вече се обърнах и видях, че от мен тече кръв. Може да са ме бутнали и аз да съм си ударил главата в стената, но според мен, и това го пише в медицинското, такъв удар няма как просто да стане с разбиване в стената, по-скоро е нанесен с бокс. С бокс в главата, и само и това, че вече съм и припаднал, го доказва това нещо. Много странно място, нали, да паднеш така, точно да си цепнеш главата. В смисъл, защото ако ще падеш нещо, в смисъл, бърдичката, точно главата, да. в смисъл, Точно тук няма как по този начин. Да, вероятно ме е ударил с бокс, тук е искал силно под окото, но най-вероятно го е оцелил тук. Аз можеше да бъда убит. Това е нещо, което е имаше съвсем реална опасност. Смисъл, наистина те да бутаха там, нали, дръпаха те. Съвсем реална опасност имаше от това да бъда убит, защото най-малкото можеше да ми изкарат окото. Това са абсолютни неадекватници, абсолютни идиоти, такова нещо. Това е неадекватно. Любо Жечев по същия начин. Ето, това също беше много... Радвам се, че го припомняш това нещо. В този момент, Любо, когато го биха по този начин, те също се опитаха да го бият. Те го дърпаха нещо. Биеха го. Страшни неща има, които не се виждат на кадрите. Аз бях там. И някакви олигофрени. Да, но тогава също това ми направи впечатление. Отивам при Ивелин Михайлов и му казвам: ей, Любо е всякакъв. Ние не го харесваме. Ама не може по този начин. Спри хората. Не го бийте, не го малтретирайте по този начин. Оставете го, не си говорете с него, игнорирайте го, но нямаш право да го правиш това. Той се смее, как бе, той направи филми срещу нас, всякакви неща, заслужава си го. Всъщност Ивелин Михайлов подкрепя всичко това. Той надъхваше хората и срещу мен. Аз съм убеден в това нещо, защото след това отивам преди 2 дни, чакам го долу пред BTV, знаех, че ще има участие. Това ми беше първата среща с него след тези удари, които ми бяха нанесени. И той иронично казва: ей, Пело, как ти е главата? Ха-ха-ха. И така нататък. При Цветанка Ризова също не го осъди това нещо. Поне да се извини, поне да каже, че това не е правилно. Той не го направи. Много
неадекватно поведение от човек, който... Той като цяло не го е направил. Той го направил там неговите хора. То оставаше той да го направи. От тяхно име, нали, Да. може да каже нещо, да. Оставаше той да го направи. Но този белег ще го нося, ще го гледам в огледалото и така ще ми бъде напомнене, че повече по този начин не бива. Не по този да разкриваме хората и да не говорим по начина, по който трябва, но че величие и подобни партии също са разочарование и символа за това нещо ще бъде този белег, който ще си нося цял живот. Намери ли си това? Телефоните? Телефон? Не. Откраднаха го и са го чупили, доколкото виждам, защото има в акаунтите можеш да видиш кои са му били последните активности. Най-вероятно веднага са го изключили, са го щупили и са го изхвърлили за единственото нещо. Не се тази за този телефон, няма значение. Да са живи и здрави. Кадрите, които се виждаха на него, които бяха всъщност най-автентичният разказ на това, което става, за тях ме е яд, защото сега нямаше да има никакви спекулации. Надявам се Националният дворец на културата да бъдат, така да се каже, обективни, да не потулят този случай и вече да са дали кадри от охранителните камери в прокуратурата и в съда, за да може тези хора да понесат отговорност. Въпреки, че виждам в момента някаква тенденция в това отношение, не ме викат на разпит в прокуратурата, аз отидох веднага подадох жалба, но не виждам много голямо желание да се свърши работа и да има едно обективно разследване, което доказва, че всъщност Величие може би има някакви връзки в МВР и ще се опитат по всякакъв начин този случай да... доказва, сега не може за една седмица да приключи разследване. Напротив, аз ако направя нещо подобно, аз ако отида и направя такава провокация да отиде да пребия някой, гарантирам ти, че ще бъде арестуван на втория ден. Най-късно на втория ден. Боян Расате има също подобни истории. Той е човек, с който работя в момента в обществена план. Отива, показва един гей клуб в София, в който се случват страшни неща, педофилски истории. Отива там и правят един, така да се каже, акция, протест срещу всичко това нещо. Става някаква блъсканица и въпреки всичко го арестуват. Него защо го арестуват? Заради това, че отива да защити българските деца от тази гей пропаганда, от всичките сигнали, които той е получил. Малко ескалираха с тези работи, брата. И не да се изказваш толкова крайно сега. Това доказва еди какво си. Сега какво доказва, съда доказва. Айде да видим дали ще стане нещо. Малко да не е така време. Нали? Ако направят нещо, направят. Ако не направят, нали, тогава може да кажеш, че не си връща работа. Ще имаш доказателство, като имаш документа там, че отказват да се занимават. Ще проследа всичко това, което ще стане. Надявам се тези хора да бъдат арестувани. Получих сигнали срещу тях. Те са участвали през годините по информация на различни сайтове в грабежи на коли, в Симитли. Това са рецидивисти, хора с криминално минало. Мястото им е в затвора след този случай. Добре. Значи със сигурност не трябва да те бият. Това няма кой да си изкриви душата. Не е начин на това за решаване. И не само на проблеми, тебе, в смисъл, който да, и да е. по принцип това е изобщо не е това нещо, което това го направиха и с един друг журналист по подобен начин, го тормозиха Ивайло Шопски. Ивелин Михайлов има изказвания, в които казва, че те е от Бърт. Това е един разследващ сайт, където ги видите, трябва да ги замервате с камъни, защото разкриват всичко това, което се случва в исторически парки Величие. Затова също, че е Понци схема. Така че Михайлов по някакъв начин това го подкрепя с неговите изказвания. Добре. Да сменим обаче малко темата в момента.